мои партньори, които ми правят поръчковото мляко от град Пловдив, фирма Coffee Service, както споменах преди време в една моя публикация, станаха дистрибутори на Или кафе. И колегата, който е дистрибутор за град Шумен от фирма Coffee King, господин Николай Георгиев, ми предостави 500 грама Или класико, което е 100% арабика. И сега ще го сложим на улична кафе машина, кафе Мечта. От машините на Gemma Vending Service. Да видим какво ще стане. Отваряме пакета. 90 лева му е килограма, 100% арабика. Аз лично обичам много арабика. Купия, слагаме в машината. Значи това е 45 лева, това е 500 грама, 45 лева на пакет. Мирише много хубаво. И сега, като сложите Или в машината, това не означава, че веднага и моментално ще започне да прави хубаво кафе. Машината трябва да се настрои. Аз съм изкарал моето поръчковото кафе Бонджорно отвътре. И пускаме проба. Двойно италианско без захар. Като за да стане хубаво кафето, екстракта по италианския стандарт, но на професионална машина, трябва да се излича за около 25-30 секунди, 25-30 мл. Само за сведение на тия, които не харесват уличните машини, ще ви кажа, че професионалните машини работят на 9-10 бара налягане, уличните машини работят на 15 бара налягане. Което при хубаво кафе би трябвало да се получи поне с 50% по-високо качество. Това в момента е бързо. Но натягаме още. Така, мелачката. И пускаме пак в ръка. Хронометър ще да излезе. Хронометър ще. И пак пускаме една доза. И трябвало на... Значи първото кафе пак няма да го направи както трябва. На всички клиенти искам да кажа, че като се сменят кафето, като смените кафето, това не означава, че направите хубаво кафе. Даже и да е Или. Или са маняци на тема качество. Те подбират най-добрите зърна, обработват го най-добре, с това се славят, нали, в цял свят. Вчера гледах във Фейсбук, един приятел публикува реклама как Киану Ривз държи чашка с Или. Може да са му платили няколко милиона за това нещо. Тук 15 секунди, значи още малко. И вече на следващото. Ще стане. Арабиките и робустите. Колко снимаш? Да, да видиш колко грозен. Колко не. Аз ще ти да как си го взимала, не знам. Паралия. Като мазима не бях паралия. Така, пускаме. Тук един е комшия по склад. Леко ни развали. А, гледай, вижте сега как става. Гледайте. Оп, 19 секунди. Сега второто стане. Това е двойна доза италианско кафе. За феновете на 100% арабика. Надявам се да е сладка арабика. Аз обичам сладките арабики. Значи, какво ще го направи? Значи, да, само да не изгори. Ако машината излича за повече от 25 секунди екстракта, екстракта започва да изгаря. И очаквате да получите плътност, аромат, вкус, каймак и така нататък. Получава се точно обратното. Получавате едно изгоряло кафе, липса на плътност, каймака пада с едно штракване. Това леко, леко изгоря второто. Значи ще го върнем малко назад и ще се получи перфектно. Значи арабиката има огромна разлика с робустата. От 1.40. Но това е Или. Това е Или. Първото кафе стана перфектно. Виждаш ли как става? Значи това се прави на улична машина. Да подчертая.
пред тия, дето не ги харесват. Тя ще върнем малко назад. Така, и вече би трябвало да стане. Пускаме втора чаша. Ще изчакаме да изтине кафето преди да се консумира. Значи трябва да изтине до 50-60 градуса. Сега първото пак ще го направи много. Другото, което е по правилник, но за да не мога обвини някой, че лъжа, че не съм сипал или, по правилник на професионална машина, кафето, пакета с кафето на зърна се отваря и се оставя да изпръхне поне един час преди да го сипите в машината. Защото после се променя сама времето за смиване. Изсъхва в самата машина и започва машината да го мели през друга настройка. Така. Аз моите машини ги държа на около 20-25 секунди. Ти става добре, да. 19. Идеално. Ти стана идеално. Ето. Това е или двойно италианско на улица Тролейна 6. Пускаме го това, дай да пусна още едно. Пускаме го и това. И малко след като изтине, аз ще пробвам първите кафета. Пускам още едно. Сега ще промени малко. Може би всяка като постоиш машината ще увеличи, ще го смила малко по-ситно като изпръхне кафето и ще увеличи извлеченето до около 25 секунди. Обикновено тъй става, да знаете. Така че аз ще го оставя на момента ми изтече на 18-19, така ще го оставя. 100% арабика. Колега ти звъни, но не сега ще го наберем. Добре. И сега като приключим с замерването на ето и ти го давам. Хайде, готово. Това е. 20 секунди, даже на 20 ще го оставим. Това е. Или. Ето вижте. 100% арабика, класико им са вони, не знам имат ли други разновидности, все още сега ми носят първия пакет. Скоро ще разберем. 100%. Готово.